Това нова кола има, бе, човек. FMG. Та не е нова, бе. Как че не, а за първ път я виждам. Аз избирам такси. Аз взех това. Аз взех Султана. Лада Нива. Аз Султана взех. И аз бе, ми взема да. Султана. Все сте вземали Султан. Те 20 сте стички, гей са. Е, смешен. Сега че сгазим всеки, който видим. И коефициента ми е 33 да много спечеля. Сега че прегазим първи, къде е от мене, от десно, че го прегазим сега. На, десно. Ние тримата по принцип не се бутаме, така че да си знаете. Добре. Леле, тук има спонсори на Газаки, Бургер Кинг, какво друго има? Дай! Don't touch me, please! Чекай! Не! Крадец! Леле, има дупка! Илян, от ме путна! Не съм те путнал! Леле, Ме! путнах! О! Човек, аз се задържах някакво. Аз се Я задържах. видях! Аз съм на първа позиция. Да, няма Избегнах всички дупки. О! Неков удари! без тропания, Неков удари и мола. пак паднах. Цял! О! Хо! Направих някакъв упин. Как? Добре, как толкова слабо скочих? Ужас направо. Тук Какви има- сте кегли, бе? Удари се, Ей, онай път. този изхвърча и аз изхвърчах. Това нещо е прокалнато скокче. Добре, поне не съм Мале, на- мале, сега направо ставам аз Не за ви пречете, не ви пречете за лорай, татка. Добре, аз го Апей! направих. Тук пак има Апей! дупчици. На трета позиция съм. Четвърто място, аз съм за тебе, Янка. Аре, надолу с главата! Аре, не наприх. Този се преобърна. Охо, чакай, че и аз не се преобърна. Дири! Сега, точно за това, че си пропуснах. И второ Аз съм на място! четвърта позиция, ама съм много близко, така че не се радвай. Сега взимам буста на синия. Сега Оле. съм за теб. Пази се, пази се! Миро, Трябва да показвам тук про скилс, да се върти като на някакъв филм. Зривих се. Рили, бро. Добре бе, как ви спусах така бе? Не вземах чекпоинт. Holy shit! Добре, някакво го успях да овладея Леле, ситуацията. тук се зриви ме путна, бе. Чакай! Добре, не се взривих. Не се взривих, обаче колата ми направи 150 лупинка. Което не е и никак добре. Обаче съм на първа позиция. Дали избрах правилният път? То няма значение. Ти, Вася, на коя позиция си? Рипериньо, скипериньо. Три за малко. За малко рипериньо, Ужас. ама. Не и този път. А Вася, там има едно скокче, не му давай много газ. Скок ти видял. Били ме? Няма мощност да изкачи това. Едва не знам. Това пич даде пат предсака. Добре, тук няма опасности. Караме количке! Сега ще си стрелям нагоре. Чувствам се, цяло съм сляда. Трябва ми буст, бързо. Аре бе, мистер. Има чуш, че ми е много бавна колата, не знам защо. Някакъв буст, плиз, син, пусти малко бе! Как сте толкова напред, бе? Как си толкова назад бе? Правилно. Ще Добре, ще ти правим тук. Аре бе, няма някакъв по-райт нещо да... Дай. Чакай, че се прецаках много лошо. Атка, браво, предсака. Ох, как се забих като... О, фак! Добре. Аде бе, няма ли да приключва вече? Опа, виждам финиша! Сериозно ли тръпна? О! Еле! Не бе! Защо бе? Преобърнах се точно пред финиша. Обаче... Ще финиширам първи, както винаги. Аз трябва ми нещо да спуша, за да се успокоя. Избери те 20 лева. Много ясно. Лъжете, избери зенторното или другата. Избери един трактор, ти препоръчвам. Колко и преди те лъжих.
Аз избрах Т20. И Васил избрал те 20, само си дрази. Добре, Дримаре. Опа, коефициента ми е 33. Yes. Само трябва да спечеля и... Взимам кинтите. Отгори му на този маняка, бе. Кажи му да. Да, аз казвам да. Да, бе, точно някой от нас ще спечели, то също ще стане мазало. Пиш да не си помислиш, че верно казвам да, защото не съм ти прочел това. Не, бе, видя за някой в компютър. Казвам да. Не! Охо, на първа позиция. И зад мен има някой, който ще му отнесе на завоя. И ако се бутат и правят мазаляк. Добре, Дримара. Дримаре, защо ме буташ сега? Аз не те бутам. Ако искаш да се бутаме, няма проблем. Някой... Това ме разконцентрира, човек. Пал му и пи, нарочно беше това, заклевам се. О, карах по това. Оти го напри. Ема, обръщах назад. Да. Видя ме много добре, че идвам и мина пред мене, човек. Как бе? Опа, минах през първата перка. Свак, кабатка сте! Ей! Майко, това ме сплеска направо. Съжалявам, бро. То ме върна в началото, човек. Не, точно пред чекпоинта. Обръщай ме! О, не взех чекпоинта, не. Трета позиция! Тъпи перки скапани. Стига сте ме бутали, бе. Стига де, тъпи перки. Това вече е прекалено, перката ми стреля в небесата, човек. Нека се китара ме бутте и пострада. Второ място! Айде сега, смачкайте го! Върши Левски отгоре. Не ме интересува, чакай малко. Имах лоурайта! Трябвах тъпия лоурайт! Защо? Аз не знаех, че има лоурайт! Не, тъпата перка! Накосам. Газ, тази перка е забила нещо. Аре стига, бе. Какво направихте там, бе? Задръсване направо ме смлетва. Първо място! Дай! Стига от друг, не, баба ми пи! Аз го направих. Не, я... Дай се един трик, баба ми пи. Стига бе, злати, тъп ли си, бе? Добре. Добре, мана. Човек, преди не съм те бутнал назад, тъп ли си? Ти не видя ли, че от самото начало връщах назад? Да. Добре, сега те бутам и ще не ме интересува па. Айде, путайте сега така! По-хубаво за мен. Не бе, не ме бутай от че въсече. Не ме интересува, сега те настигам и... Ти беше далеч, аз като започнах да връщам назад и просто ти мина. Аз какво съм виновен, аз... Добре, на пета позиция. Тук сега вече този ще го изпревара. Путице! Абе! Как? Бързо! Епично изпреварване! Опа! Я защо се закува, бе? От тунел. Я даже не видим защо се закува. В тунела. Майната ти перката, човек! Fuck you! В мене 1000 пъти ме клосна перката! Аре бе, буса не взех ли, бе? Газ. Сори! Златко ме... Добре, тук... Какво стана, бе? Ужас! Какво става, бе? На трета позиция. Аз съм на трета позиция вече. Ти на коя си? Аз ли? Да. Не! На първа и ударил се. Yes, и мене ме пречека! Айде! Double penetration! Аз си викам на първа и Васе смешника, леле. Аз съм на трета. Значи вие двамата се пред мен, Да. Васе на първата успешни. Фак, обърна ме! И мене му обърна!
Не! Васе! Смешник! Айде, ти си пакта, бро. Ай, стига, бе. Добре. Пак съм на трета. Оф, на кой съм тук? Найс, дрифто. Това направо направих селото в тунела. 13 чек. Браво, браво! Какви... вече съм на пета, човек. Майко, не. Не! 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 Добре, този го прескочих. Да, падна! Да, падна, да. Аз Оу! това не мога да настигнеш. Вече съм Да, на... дупка! Пак ли съм на трета, бе? Това се падни, бе. Ага. Щите Са... са... Иначе паднах, гледа се. Да, бе, да. Иран, иси ли се? Давай. Какво тук, бе, забиви се чат! Човек, аз... Да, паднах на това Да знаеш какви трикчета правим. Чакай, че ме изпревараха от тези трикчета. Мале, на кой бях да се фърля? Не се пралих първи. Тук сега трябва да бързам много. Иран, сега ти казвам мини го това на first person. Знам. Аз само като видях какви завъртулки има, веднага включих. Аре бе, с вали се сменяш? А, добре. Или аз падам точно на... What? Къде съм аз, бе? Къде ми е чекпоинта, бе? Аз си го намерих моят чекпоинта. Газ. Много е напечено, пичове, много е напечено. Я малко читнах, май. Пече, пустал! Айде! Колата ми е, малем, колата ми е пребана, много. 190 билера! Тук на кой съм да изфърча, човек. Това ще бъде пече победа! Аре бе, включи се, тъп. В последния момент включих first person. О, ето го! Ето го! Какво стана, бе? Види се, вече! О, е! Васи късметлия смешник. Ретард! Тея перки 100 пъти удари. Газиха ме 100 пъти. Злати, ти ли си на втора, бе? Здрасти, бро! Злати, Шо? ти ли си на втора? Аз финиширах. Значи аз съм на трета. Пак е добре. Колко човека бяхме в началото иначе? Чаква незаменима! Абе, Злати фейл на... колко човека бяхме в началото, бе? Някой ще ми каже. Какво? Колко човека бяхме в началото? Към 11-12. Екстра, значи.